Сюжетът на произведението разказва за съществуването на митичните същества мотове, които според авторката Радостина Николова живеят в нашия свят и по-конкретно в гардеробите на хората. Те обичат доброто настроение, шарените дрехи и чистото пране. Затова колкото по-цветно се облича човек, толкова по-щастливи са мотовете. Една вечер моя съпруг... Аз го питах вкъщи имаме сот, пусна ли сота и той каза сотове, мотове, всичко съм пуснал. И аз казах какво, това мотове. И той започна да се измисля. Ами това са едни същества, те живеят тук в дома, в гардероба, ти не си ли ги виждала? И аз казах, ми не съм ги виждала, какво представляват? И така всъщност от дума на дума той ми започна да ми разказва приказки за тях и аз реших пък да го изненадам от своя страна и да ги напиша на хартия. И... Автор на илюстрациите е известната българска художничка Мелина Елина Бундокова. Поредицата се стреми да стимулира децата да намират повече време за книгите, игрите и времето с близките. Това са посланията. Ти трябва да слушаме възрастните, винаги да се отнасяме с уважение към тях, че е хубаво да се храним здравословно. Това вече се появява във втората книга от поредицата. Любопитното четиво на Радостина Николова не е от задължителния списък с произведения за лятната ваканция на учениците, но въпреки това предизвика голям интерес сред децата. Авторката се похвали, че благодарение на детско жури през месец май книжката е спечелила наградата Бисерче вълшебно. Тепърва предстои представянето на третата част от поредицата «Приключенията на мотовете».